И здравейте хора, в днешното видео ще играем Майнкрафт, като чаленджа, който ще направим е познай блока, заедно с колегата. Добър ден и от мен! Това видео ще е малко по-интересно, защото ще имате гледната точка и на двама ни. Ще виждате какво прави единия и другия, като ще сменяме просто гледните точки по някое време и мисля, че така ще е по-интересно. Разбира се, ако ви хареса или ако им ви хареса, кажете в коментарите, за да знаем за напред как да правим. Да. Ударете по едно лайкче, абонирайте се. Нека да започваме с първи рунд. Сега си изберем по едно блокче. Да, кое да е Моето то? блокче ще бъде... Мисля, че това най-трудно ще го познаеш. Добре, аз си го избрах. Yes. Не ме виждаш, не ме виждаш. Добре, така. Да, кое да е то? Моето блокче ще бъде... Мисля, че това най-трудно ще го познаеш. Добре, аз си го избрах. Yes. Дали не ме виждаш, не ме виждаш. Добре, така поставям го. Дали си виждам моят блок от тази позиция? Добре, Не се готов съм. Добре. Питайте първи, давай. Твоето блокче намира ли се в гора? Ами... Сега това е... Много се прецаках с този въпрос. Този въпрос... Нищо. Ами... Във всякаква гора. Имам предвид и в Недъра, и в Overworld, защото нали в Недъра добавиха в 1.16.5 едни такива Ами... сини и червени гори. В нормалния свят да кажем, че се намира. Добре, намира се в нормалния свят. Този въпрос беше доста интересен. Значи се Вие намира ще видиш после на видеото. О, значи не съм се прецакал изобщо. Така, готов ли си да те питам? Не, аз имам да се труша почти всичките блокчета. Това ще го оставя, че не съм сигурен. Това може да се намери. Да видя дали си го оставя, че иначе... О, аз не виждам. Може и да съм те прецакал, защото това въпрос не знаех как много да отговоря. Добре. Тук ти може ли да се поставят айтеми? Моля? Чисто блокче се, няма какво да се слага вътре. Извинявам се, ако на видеото се чува някакъв отделен шум от компютър или нещо такова, просто наистина вентилаторите ми не издържат толкова много програми да се отварят. Аз моят блок обаче не съм. Твоя блок на дърво ли се намира? Не. Добре. На мен не остана само един блок. Ще те попитам направо, защото... Твоя блок тиква ли? Не. Значи ли загубих? Опитай се да ми познаеш моят блок. Може пък питам ли или... Питай някакъв. Добре, твоя блок намира ли се в нормалния свят? Overworld. Да, намира се. Намира се. Опа, само че това не знам. Призмарина откъде е? В Overworld. И Шрумлайта. Шрумлайта е от Недъра. Прецаках с този въпрос. Аз се питах дали се намира, нали? Да. Аз не ги знам половината, но се прецаках с този въпрос. Добре, давай пак, защото нали аз не мога да ти задам въпроси. Добре, значи... Блока ти има ли нещо свързано с растението? В смисъл дали расте или върху него расте нещо? Не. Не. Бе, значи махаме листа, дърт, лок и тиква. Листата от кога? Не, листата не растат. Растат на практика по дърветата. Ти говориш... Абе, махни ги. Не са ти, само ти ще кажа.
твоя блок естествено ли се генерира или трябва да го крафтнеш сам? Мисля, че се генерира естествено. Добре, ще махнем TNT-то. Това какво е? Лоудстона ще махнем. Diamond блокове няма генерирано естествено, Няма. нали? Добре, това го махаме. Пистани. Пистани няма. Няма. Пистани няма. Ноут блокове мисля, че няма. Кошери има. Това какво е? Той не е чак толкова с кошер. Май то кошер ще го сменя с обикновен. Нали, за да... Този е малко странен, като... Добре. Питам пак. Твоето блокче намира... Под земята ли се намира? Зависи. В какъв смисъл под земята? Ами дали е под... В смисъл дали е отгоре или е някъде под... Моето блокче, по принцип, ако така смятаме, се намира под земята. Добре. По Айръна принцип. е под земята. Тук мога да ти прецакам по принцип, защото този въпрос за моето блокче е малко... Нали, ти просто ще го видиш. Букшелфове има под земята, между другото. Не, няма. Има. Няма. Там... Добре, Няма. се тая. Ще питам пак. Да, има в... Има едни такива библиотеки огромни. Да, забравих. Да. Така, Питай. твоето блокче тъмно ли лаво ли е? В смисъл, има ли... Не е тъмно ли лаво. Нищо лилаво в него. Няма нищо ли лаво. Нищо. Твоя блок... Има ли да е воп в твоя блок? Не. Твоя блок Iron ли е? Не. Не познах. Ами аз се познах. Какъв ти беше блока? Чакай, сега ще видим. Добре. Никой не печели точка, така че се връщаме обратно във втори рунд. И така, преминаваме към втория рунд. От първия никой не взе точка, не успяхме да познаем. Като новите две блокчета, които добавяме са динята и лапис лазули ор. Така, сега нека си изберем. Какво да си избера? Това ще избера. Това защо го запуши? За да не виждаш какво си вземам. Няма да го вземам, ще взема... Ще взема ето това. Добре. Ето и. То. Давайте. Избрахме си. Така, да продължаваме. Да. Твоето блокче... могат ли да ми се повтарят въпросите от първия рунд? Да е по-добре по такива. Смисъл не дей да ги повтаряш. Твоето блокче среща ли се в байомите? В смисъл, естествено ли се генерира или ти трябва да се направиш? Ти трябва да го създадеш. Добре. Пак се набутах с този въпрос, ама... И понякога, като си мислиш, че се набуташ и... Чай си, ти трябва да го създадеш. Значи... Малко ще се забавя, ама... Това мисля, че може да се намери. Една идея. Това се намира. Това се намира. Тия кошери намират ли са? Не. Аз щях да ги сменям тези кошери. После. Следващия рунд. Така. Какво друго? Аз те питах дали трябва да си го направиш сам, нали? Да. Ами... Мисля, че... Да кажем, че съм готов. Давайте сега. Добре. Мисъл, от светло, нали такова по-тъмно жълто до оранжево. Не оранжев. Добре.
Мисля, примерно крафтинг тейбъл също е до някъде оранжев. Така смисъл. Примерно. Или такива дървета също са оранжеви. Сравнително. Или просто съм делтонист. Добре. Да питам ли, готов ли си? Ей сега, чакай. Крафтинг тейбъл оранжев, това също оранжево. Това. Жълто е, ама сигурно някой ще ме нахрани. Жълто оранжево. Добре, готов съм. Твоя блок има ли нещо сиво в него? Няма сиво. Това на крафтинг тейбъл е на чинчето за бяло ли го броим? На крафтинг тейбъл кое? На крафтинг тейбъл е на чинчето за бяло ли го броим това, което го има като цвят или не? Ами да, бяло. Добре. Опа, всъщност аз трябваше да я премахвам. Секунда да ги сложа. То няма, в смисъл, нямат сиво. Така. Аз каквото питах? Дали има сиво? И аз ти казах, че няма сиво. Добре, тук има сиво, тук има сиво, тук има сиво. Polished Blackstone Bricks за какво го броим? Черен. Чисто черно. Добре. Ами... Давай, питай. Твоя блок има ли синьо до лилаво? Защото едното е блу теракота, обаче се води, нали... Добре, тъй ще го кажа. Има синьо. Добре, това беше сравнително добър. Обсидиана да го броя ли? Той има ли нещо лилаво по него? Ай ще го броя, защото все пак. Добре, тук има синьо, тук няма. Синьо лилаво. Добре, аз съм готов. Добре, в твоя блок има ли нещо като кафяво или тъмно оранжево? Не, няма. Няма кафяво. Нищо от тези двата цвета няма. Ами... Чакай, всъщност в Enchanting Table книгата е кафява, така че ще го премахна. Давай, питай. Твоя блок намира ли се в Overworld-а? Ами... Ти пита ли ма дали трябва да си го създадеш сам? Не. Ами, какво ти отговоря? Без този въпрос... Аз мисля, че знам за кой блок мислиш. Един на квадратчето, нали? За него ли мислиш? Не. Добре. Чакай. Какво да ти кажа? Ами... Може да се срещне, ако го направиш. Ако го направиш? Да. Така ще го кажа. Аха! Разбрах кой. Значи този го махам. Този остава. Ако го направиш, то не го правиш. То също не го правиш. Обсидиан също не се прави. И този не се прави. Добре, ти си. Така. Твоя блок излъчва ли звук или светлина, когато го използваш? По принцип се излъчва светлина. Излъчва светлина. И на мен ми остана само един блок. Казай кое. Не е той. Не е той, от тук го виждам. Шурумлайта. Пак никой. Пак аз не познах. Твоя блок. Какво да те питам? Прави ли се от 9 неща? Това не мога да ти кажа честно. Добре. Трябва да отворя крафтинг тейбъл, за да видя рецептите. В смисъл 9 еднакви неща. От 9 еднакви неща не е със сигурност. Добре. Това е много гадно. В момента със сигурност е един от двата блока, обаче не знам кой. Я да видя.
твоя, Аз не виждам от тук нищо. в твоя блок слагат ли се смисъл не орове, ами предмети. Мисъл, мечове, кирки и такива работи. Не. Може ли да се интерактва? Добре, следващия ми въпрос е ли иначе, може ли да се интерактва? Да, може. На мен също ми остана едно блокче и това е... Ай, стига, бе! Я виж, познава го, обаче, все пак. Браво. То твоето Нали, е било същото. същото, да. Аз къде сбърках, че го махнах? Не знам. Добре. Значи, Еми, добре, точка за мене. да, 1-0 за теб. Еми хора, това беше от видеото. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да ударите по един лайк, да се абонирате за канала ни и да оставите по едно коментарче. Както видяхте, колегата ме би 1-0. Ако искате някакво предизвикателство да предложите към мен, защото загубих, пишете отново долу в коментарите. Ние бяхме Ordinary Guys и до скоро!